Добър вечер, група! Добър вечер и за много години! Здравейте на всички! Здравейте в групата Как да говори вдъхновяващо. Се включвам за първи път тази година. Да ни е честита новата 2025 година. Да ни е честита, да е здрава, да е по-мирна, да е благодатна. Пожелавам здраве на вас, на вашите семейства. Пожелавам ви сбъднати мечти. Пожелавам ви всичко това, което правите като бизнес в интернет пространството, това, което споделяме последните 4 години заедно, да се реализира, да се сбъднат както житейските ви, така и бизнес плановите. Добър вечер на всички! Здравейте и добре дошли тук в групата Как да говори вдъхновяващо. Както споделих в последните няколко поста, забелязахте, че последната година не бях 2024, не бях много активна с лайфовете, както предишните 3 години, но това е и едно от предимствата на видеомаркетинга. Това е огромния принос и тази вечер ще говоря за това какви са тенденциите за видеята през 2025 година. Здравейте всички от вас, тези от вас, които не ме познават. Ще се представя с няколко думи. Здравейте, добър вечер, благодаря. Започнаха да летят сърчица към мен. Здравейте, мили момичета и момчета, ако се включи някой на живо. Така, с едно изречение да се представя. Казвам се Маргарита Кекова, вече 4 години създавам видеосъдържание и ви уча как да бъдете уверени пред камера. Моята задача, това, което правя в интернет пространството, е да свалям нивото на тревожност, да премахвам тревогите ви, да ви помагам да излизате и да показвате себе си на живо, да презентирате себе си, да продавате себе си. И второто нещо, което правим заедно, е да създаваме собствени дигитални продукти от знанията са. Това са двете неща, с които аз мога да ви помогна, ако за първи път се срещате с мен, отскоро сте в групата. Вярвам, че ако сте си направили труда да прегледате видеята назад, те са изключително много и много часове труд, много часове на живо, много класове. Камерата ме обича. Тази година съм ви приготвила една изненада, която е дълго очаквана за някой от вас. Ще бъде нова за тези, които не ме познават, но при всички положения тази изненада ще е във ваш плюс, ще ви помогне и ще ви подкрепи по пътя на израстването в посока презентиране, представяне на живо, да използвате видеята, да спрете да се притеснявате, да излизате на живо, да правите лайв, да правите презентации, да записвате ваши видеа, за да можете, забележете, основната цел не е видеото. Вашата основна цел е да промотирате, да презентирате вашите собствени бизнеси, вашите собствени брандове, идеи и всичко, което правите. Добър вечер! Здравейте на всички! Много ми е драго да ви видя за много години. Така, тази вечер съм приготвила, извадила съм ви някои много важни неща за новата 2025, което е неща, които са изключително важни за тези от вас, които искат да развиват брандовете си по-бързо, по-успешно, по-адекватно, бих казала, да са в час с това какво се случва и какъв е инструментариума, защото, както винаги съм споделяла, това да създавате видеосъдържание е част от вашия инструментариум. Майстор без инструмент не бива. Видеото е инструмент за достигане на по-голяма аудитория, за разширяване на клиентската ви база, за изключително за много по-добра комуникация с вашите клиенти, за изключително въздействие. Това е думата, която ми избяга. За въздействие, което можете да окажете на вашата аудитория. И за тези от вас, които си мислят, да, ние не откриваме топлата вода, това не е от днес. Ако 4 години назад ви казвах колко е важно и как и къде ще се позиционира видеото като важност, като инструментариум, сега вече това е безспорен факт. Тези от нас, които започнаха в самото начало да създават видеосъдържание, видяха как с много малко като време, като ресурс, като инвестиция на средства се постига, ако мога да
свържа правилото на перето 80 към 20, ако вие използвате 20% само от времето си да създавате видеосъдържание, вие ще имате 80% увеличение на продажбите си, ако се научите да представяте себе си адекватно. Естествено, не мога да ви лиша от собственото си присъствие и тази година класове на живо ще има, както и миналата година имаше класове на живо, нямаше толкова присъствие на живо тук в групата, но имаше много работа зад кулисите. Това, което правихме през миналата година, беше да работим на живо с групите в Камерата ме обича, т.е. в реално време, тук и сега, отговаряйки адекватно на това, което ви интересува в момента, а не на това, което ви е интересувало преди 4 години. Другото нещо, в клуб жените, които успяват, това е другото, което имаме ние като общност, ние работим за изграждането на това, как да работите с клиенти, как да усъвършенствате това, което вече имате, знаете и можете и да бъдете подкрепени по пътя на вашето развитие. Здравейте, добър вечер, здравейте, виждам, кого виждам? Много хора виждам. Виждам Паки, виждам Кари, привет, мила моя, където и по света да се намираш, колко много хора си обучила тази година, просто следя всичките твои публикации. И ти се радвам. Добър вечер на всички. Не виждам всички, но ако имате коментари и въпроси, знаете, за тези, които не знаете, можете да ми задавате въпроси тук в групата. Можете да ми пишете на лично съобщение. Неща, които в момента ви вълнуват. Какво ви притеснява и ви пречи да започнете да показвате себе си отново на живо, да започнете да записвате видеа. Ако сте имали такива намерения, но не го правите, кое е това, което ви спъва? Ако сте правили преди видеа, сега не знаете какво съдържание да публикувате, нещо се случва и не ви се получават нещата, пишете ми, за да мога да дискутирам с вас нещата, които ви вълнуват най-много сега и в момента, а не по принцип. Естествено, аз пак съм подготвила за вас теми, които са важни, в посока това как се случват нещата в момента в пространството, но по-важното е това, което вас ви интересува. Тази група, как да говорим вдъхновяващо, е създадена точно за това, за да мога там, където не се налага много голяма намеса, поглед отгоре, менторство или работа в по-дългосрочен план, да мога да отговоря на някой кратък въпрос, нещо, което ви вълнува или нещо, което ви спъва при вашите видеопрезентации. Защото понякога на човек му трябва наистина един поглед отгоре на някой, който знае и може повече, да погледне, да побутне, да сложи пъзелът на правилното място, за да се получи цялата картинка. На 28 януари предстои клас на живо, нов клас, Камерата ме обича, с всичко, което предстои сега в 2025 година. В новия клас на живо, после ще ви кажа едно от нещата, които ще включа. Сега, да поговорим за това, парите и интернет не спят. Това са две неща, които, уважаеми дами и господа, мили приятели и последователи, това са двете неща, които не спят. Ще ви дам няколко точки, само няколко от нещата, много са в друг лайф, за да не удължавам много този, за да имате време да прегледате, да си чекнете, да си извадите някоя записка, ако трябва, или да си отбележите кое е това, което не използвате, или ако нещо ви трябва да може да е кратък лайфа, да ви е много по-лесно и да ви е приятно да използвате това видеосъдържание тук, а да не се налага да гледате с часове, защото информацията, знам, при мен самата е така. Информацията страшно много в интернет, залива ни. Искаме да научим и за маркетинга, и за видеята, и за продажбите, и за това как да работим с хората, и за всичко, и за техническата част. И в един момент човек хвърля тетрадките, удря го на Коледа, яли пили, се веселили 3 дни и приключваме с публичните изяви и не искаме да излезем, не искаме да продаваме, не искаме да се показваме, качили сме 3,5 кг през Коледа, освен ако не сте постили и така. Това беше шегичка. Минаваме към важните неща. Защо парите и интернет не спят? Защо и какво е това, което 2025 година вече донесе на пазара и какво е важно за вас като хора, които презентирате брандовите си,
брандовете си, прощавайте, или сега те първа създавате продукт, или по някакъв начин искате да популяризирате продукт, услуга, идея, книга, каквото и да правите, вие можете да използвате видеомаркетинга. Вие можете да разширите аудиторията си чрез видеа. Едно от нещата в момента 2025, какви са тенденциите? Интернет не спи. 95% от брандовете използват вече видеомаркетинг. Аз бих казала 100%, но да речем има хора, които оперират на други честоти, на други нива и може би не са забелязани все още, но 95% от брандовете използват видеомаркетинг. Какво трябва да ви говори това на вас? Това означава, че това е инструмент, който работи. А когато нещо работи, би било разумно то да се ползва от бизнес собствениците. Вие може да не се наричате бизнес собственик, може да сте някой, който сега прохожда в това пространство, или имате малък физически магазин, малък среден бизнес, нещо, което искате да популяризирате и да стигнете до повече хора. Може би имате онлайн, може да превърнете физическия магазин в онлайн магазин, който да продавате и да популяризирате, но това са вече детайли, само хвърлям разни идеи в пространството. 95% от брандовете използват видеомаркетинга. Защо? Защото е инструмент, който работи. И се замислете, всъщност въпроса, който всеки един от нас трябва да си зададе е: използвам ли адекватно този инструмент? Този инструмент, видеото, работи ли за мен? Това е въпроса, който касае вас. Вие правите ли видеото носи ли ви резултати, имате ли повече продажби, имате ли повече последователи, имате ли по-добри резултати? Тоест, ефективни ли сте с по-малко усилия, максимум резултат? Защото за мен видеото, знаете, когато започнах, най-мънинкото ми беше на 3 години, някои от вас знаят, беше много забавно да правя обучение, да правя видеа с поне един човек още на главата си, да не кажа 3, но това е ефективен инструмент. Това е нещо, което можете да седнете, да структурирате. Това го учим в класовете. Камерата ме обича как да правите видеа, как да се престрашите. Тук лайфа не е за цел обучение, а просто да ви акцентирам тази година, да ви покажа какво, къде да гледате и да си зададете въпроса. Ако вие правите нещо в интернет и това нещо, какъвто и да е този бизнес, няма включен в себе си инструмента, маркетинг инструмента видео, може би е време да се замислите дали го използвате, защо не го използвате, ако го използвате, как го използвате и да се насочите към това да използвате видеото, защото е най-печелившият инструмент, най-бързият инструмент. Така, втора точка. Времето за гледане на видеа е в пъти по-голямо от времето, което се отделя пред телевизионните екрани. Не бих казала край на телевизията, но всички журналисти, включително, признават, че правилата на играта се смениха. Всеки може да бъде журналист, всеки може да стане ТВ водещ. Сега не говорим за качество, говорим за това какви възможности има в момента, не коментираме тези детайли. Времето за гледане на видеа е в пъти по-голямо от времето, което хората отделят за да гледат телевизия. Следваща точка. Най-много гледания хората имат чрез мобилните си устройства. Ако сте били в класовете на живо или сте гледали тук лайфовете с това, което работим последните няколко години, винаги съм казвала: един човек, един телефон и един тефтер. Всичко, което ви е необходимо, за да започнете да създавате видеосъдържание. Снощи гледах един ютубър, изключително забавна личност. Човекът е на 80 години. За 2 седмици, не помня цифрата, колко хиляди гледания, направил си е статистика. На 80 години този човек решава само 2 седмици назад във времето да създаде собствен YouTube канал. Така,
малка вметка за тези от вас, които смятат, че са твърде млади или твърде стари или твърде уморени. Видеото е инструмент, който може да ви донесе не просто популярност, не всеки търси популярност. Това е инструмент, който може тотално да промени начинът ви на живот, начинът ви, доходите, които получавате и начинът, по който градите бизнеса си. Изключително важен инструмент. Така, следващо. Сега, това няма да го спомена, пак щях да влеза в обучителната част, не му е сега момента. Така, следваща точка. Всеки един бизнес би искал да задържи вниманието на потребителите си, на клиентите си, на аудиторията си. Съгласни ли сте? Дайте ми някое сърчице, хвърлете някое. Добър вечер за много години. Здраве и благословени. Благодаря за пожеланията да ви се връщат стократно. Така, до някъде ми спират коментарите, само сърчицата виждам, с които ме замеряте. Така, следващо нещо. Всеки бизнес иска да задържи вниманието на клиентите си. И това, което се случва чрез видеомаркетинга, чрез създаване на лайф и видео съдържание, знаете, слагам ги в една под общ знаменател от двете, въпреки че имат различно въздействие, по различен начин могат да се използват видеото и лайфа, защото някои от вас никога не са правили лайф. Някои от вас са все още на фаза само да записват своите видеа. Но ще говорим в класовете на живо. Това, разбира се, там, където ви вълнува. Знаете, че отговарям на всичките ви въпроси. Защо лайф, защо видео, кое, къде да използвате, къде е силата на едното, къде е силата на другото. Тъй като хората искат да има много по-голяма ангажираност и много повече клиенти и много повече последователи, видеото е изключителна възможност да срещнем клиентите си очи в очи. Много пъти съм го казвала, това е новото очи в очи. Това е начинът. Ако преди отделяхме часове за една клиентска среща, сега натискаме копчето. 2 SMS разлика, разстояние от следващия ни клиент, натискаме копчето, записваме едно видео и след 30 минути, ако това, което правите е уникално или достатъчно добро, или сте отделили време да го направите достатъчно добро, стотици хиляди гледания. Тоест, с един клик на бутона вие излизате новото очи в очи, новият начин, по който да разраснете клиентската си база. Той вече не е препоръчителен като видео маркетинг, като инструментариум на бизнеса. Той вече е част от бизнеса и това е начинът, по който много пъти, 4 години повтарям едно и също нещо. Ако искате да скъсите дистанцията с вашата клиентска база, с вашите последователи, с хората, които ви припознават, следват, харесват, обичат, уважават, най-доброто, което можете да направите, е да покажете лицето си. Да покажете сърцето и душата на бранда си. Да покажете кой стои зад това творчество. Книга, платно, продукт, магазин, рокля, каквото и да е. Каквото и да е. Най-добрият начин да се доближите до вашата аудитория е като покажете лицето си. Разбира се, в класовете на живо си говорим. Един се счита за красив, друг се счита за грозен, трети се счита за възрастен, четвърти за пригорял, пети за презрял, някой има 30 бръчки. Ако ви покажа моите, колко са мимическите и колко са вече тези, които ми са след 25-та годишнина, ще ви стане много весело. Нека да не си броим бръчките, а да изместим фокуса върху това. Не се смейте, виждам как се смеете. Да изместим фокуса върху това, кое е важно за нашите клиенти. Защото ние даваме стойност. Не си показваме. Тук в тази група винаги съм твърдяла, че нашата цел не е да бъдем коко от цирка, да показваме смешни видеоклипчета, въпреки че ако го можете, препоръчвам с 2 ръце. Няма по-хубаво за съдържание от забавното съдържание. Стига да умеете да разведрявате, да развеселявате публиката си. Това са различни видове видеа. Не говорим за това. Нашия фокус е към това. Вие като бизнес собственици, вие като хора, които правите нещо в интернет, използвате ли адекватно видеото като инструмент? Така, начин за скъсяване на дистанцията. Нататък.
в видеята има нещо, което рекламата не може да ви купи. Много ключов момент. Тук има естествена ангажираност. Тук има препоръка. Хората обичаме, аз лично обичам да купувам по препоръка. Не знам за вас, но вярвам, че за повечето от нас е така. Съгласни ли сте? Дайте ми едно палче, ако харесвате препоръката и бихте се доверили много повече на препоръката, отколкото ако срещнете някоя платена реклама и просто решите да си купите нещо. Ако имате избор пред това платена реклама и препоръка на доволен клиент, кое бихте избрали? Не ми отговаряйте, естествено препоръката. Видеото има възможността, способността да създава естествена ангажираност. И това, което много обичам да споделям и с което много се гордея в публичното пространство е, че всичко, което съм постигнала е с органичен трафик. Всичко, което съм постигнала с обученията, с начина по който продавам обученията, с начина по който рекламирам, е чрез органичен трафик. Тук не говорим за хубаво или за лошо, за добро или за не, за адекватно или не. В зависимост от типа бизнес, в зависимост от това какво продавате, вие можете да използвате и имате правото да използвате това, което вие предпочитате. Говоря и с маркетолози, споделяме си, колеги, едни с други. Статистиките говорят. Няма по-добро от органичния трафик. Няма по-силна препоръка от доволния клиент. Това е, което продава. И винаги продава по-добре от платената реклама. Тук вече е въпрос на това колко често ви виждат хората, дали се показвате, но тук е тънкият момент на видеото. Какво прави видеото? Видеото работи 24/7 за вас. Както казах в началото и това е заглавието, това е слогана днес. Парите и видеята, интернет не спят. Тоест, ако вие произведете едно качествено видео, съдържание и го публикувате в интернет пространството, пуснете вашия курс, вашата книга, вашият продукт, 24/7 то работи за вас. 24/7 интернет не спи и видеото работи за вас. Една публикация не би могла да направи това, което едно живо включване, едно предаване, един запис, едно видеосъдържание, един лайв би могъл да произведе като резултат. Така, естествена ангажираност. Ще ви дам само още 2 точки, за да не натоварим тази вечер системата твърде много и естествено ще се включа с това да ви кажа подробности за новия клас и така нататък. Ще ви дам подробности. Тази вечер не е това акцентът. Запомнете датата само на 28 януари, в края на месеца започваме нов клас на живо "Камерата ме обича". Независимо дали сте били в стар клас на "Камерата ме обича", камерата винаги е различна. Никога не е с едни и същи точки, никога не е с едни и същи правила, никога не е с едно и също съдържание. Работим за това, което ви вълнува вас и вашия бизнес в момента. Така че на 28 януари започваме нов клас на живо. Напишете "камера", ако искате повече информация, ако не, ще изляза и ще пусна публикация допълнително. Следващото нещо. Какво е видеото? Видеомаркетинга вече, ако преди беше средство аудиторията и клиентите да ни познават, да бъдете по-разпознаваеми, да знаят кой стои зад бранда ви. В момента видеото е инструмент за възвръщаемост на инвестиции. Това е инструмент, в който влагате себе си и имате много голям ръст възвръщаемост на инвестицията си, като труд, като време, като усилие, като ресурс, който влагате в това, което правите. И пак казвам, дори да нямате никакви технически знания и умения, вие можете с един клик на телефона, с една идея в главата, с това, което имате като знания и с вас самите, вашето желание и отношение, да промените начина си на живот, бизнеса си, това, което правите, начина по който влияете, начина по който продавате и начина по който достигате до нови хора. Инструмент силен за финанси. Парите и интернет не спят.
Така, следващото нещо, което искам да акцентирам и което е много важно тази година. Ако до сега сте създавали някакви видеа и сте като мен, имате стотици хиляди видеа, но не сте си ги качили в YouTube канала, сега е време да обърнете внимание на YouTube канала си. 2,49 милиарда месечно потребление, потребители, хора в YouTube. Невиждани до сега резултати. Изумително голямо, мощно присъствие на YouTube на пазара. YouTube отдавна е средство за търсене на информация, но в момента е топ. Вашия бизнес може да не е във Facebook, може да използвате TikTok, може да използвате Facebook като мен, може да използвате Instagram, може да използвате всичките инструменти. Но YouTube пуска нова възможност на пазара, ще говорим за това в Камерата ме обича. Нещо, което ще ви спести време и ресурси, особено тези, които създавате обучение, тези, които имате такъв тип продукти, създавате собствено съдържание, водите групи, обучавате хора. Изумително. YouTube е мястото, където вашият бизнес 2025 трябва да се позиционира, или ако до сега, защото аз има канали, в които има само 20, 30, 50 видеа, но тези видеа са работещи и продаващи. Разбирате ли? Въпросът не е в количеството, въпросът е в качеството. Казвам го за тези от вас, които казват: аз сега започвам, няма да имам достатъчно време да наваксам, нов съм, не разбирам, нямам технически знания, нямам технически умения. Това може да бъде преодоляно само с буквално няколко седмици работа. Буквално няколко седмици работа да има кой да ви покаже, да ви каже, да намести, да направи настройките и да ви подпомогне да правите това, което до сега ви е затруднявало или ви е създавало пречки и спънки. Мисля, че ви е достатъчно като информация. Видео, маркетинг е нещото, което задължително трябва да имаме в нашия бизнес. Независимо дали ще бъдете в класовете Камерата ме обича, независимо дали ще използвате само безплатното съдържание. Пак казвам, пишете, задавайте въпроси, защото сега е моментът да се позиционирате. Ако до 2024 година това беше желателно, сега вече е задължително да използвате този инструмент. И това, с което искам да ви оставя тази вечер и да ви и да споделя, е, че да правите видеосъдържание, да създавате видеа, да излизате на живо, повярвайте ми, не е ракетна наука, не е толкова трудно. Знам, че притеснението понякога е много голямо. Вълнението преди всеки лайв за мен винаги е голямо. И знам, че при някой от вас то е в пъти повече. Но това са неща, които се преодоляват с правилни насоки, с някой, който да ви подкрепи, с практика, и това е нещо, което можете да сложите на картата на вашия бизнес, да включите във вашия инструментариум за 2025, защото ще ви спести време, ще ви спести усилия и има потенциала да качи доходите ви на изключително различно ниво. Пожелавам ви приятна вечер, очаквайте следващия лайв. Това беше първият ни лайв за 2025. Не мога да пропусна отново да поздравя всички вас и да ви пожелая една успешна година. Пожелавам ви да е здрава, пожелавам ви да е творческа, пожелавам ви да сте мъдри в изборите си, пожелавам ви наистина сбъдване на мечтите и ви пожелавам, ако някъде по пътя сте се препънали, ако някъде по пътя сте решили да се откажете или сте забавили темпото, не се отказвайте, не се отчаивайте, не сте сами, има кой да ви подкрепи, има кой да ви помогне и никога не се отказвайте от мечтите си. Продължавайте, въпреки че понякога е по-трудно, продължавайте и ние продължаваме заедно през 2025. Обещала съм ви нови неща, има изненади за 2025, но това няма да е в тази вечершния лайв.
Ще оставя лайфа на запис, можете да го гледате, защото знам, че някои от вас са заети. Не всеки може да бъде на 5 места едновременно. Така че лайфа ще остане тук на страница, в групата на стената на Как да говорим вдъхновяващо. И ако имате въпроси, пишете ми. Правете винаги всичко с много любов. До скоро от мен, Маги.